Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в Within The Unknown, демо на инди хорор игришка, която предстои да излезне. За какво става въпрос? Често казвам, нямам никаква представа. Вземете се търче, настанете се удобно. Желая приятно гледане, някакви царевици. Ще ни звучат извънземни ли? Айде... Просто, тази мишка моли малко по-бълно. Не. Остава. 12:30 почти стана. Commencing calibration sequence. Вързани сме. Waiting for subject's response. Calibration complete. Добре. Preparing environment. Пускат ни се едно някаква симулация. Батинци тук. Много... Много силно интро. За някакви инди игрица. Че и графиката изглежда много добре. Някакви тук трактори. Това звучи обаче... Абе... Абе малко да се стегне този FPS. Се шифтичваме. Ей, къщичката изглежда супер. Само че това звучеше като кола, а не като... Много ми харесва музиката между другото. Within the Unknown, мисля, джъмпърч. Добре, дайте преди да влезнем да разгледам. Имаме доста царевица, висока царевица, имаме някаква... Врата на колибата, която определено изглежда като врата, която ще отворим. Какво става? С какво е интерактвано тук? Аз да не съм някакъв телепат тук от разстояние да ги отварям тия врати. Мога да влезе. Пайме някакъв катинар. Тук май е заключено. Често казвам, аз не очаквах, че ще влезнем от тук в тази къща. Добре, ще трябва явно да введем тук ключ. Окей, влизаме. Добър вечер, аз съм дядо ти Иван. Запалка. Ти ръкавица не мога ли да взема? Та запалка е някаква вечната ли? Това е та право историческа микроволнова. Дайте ми една филийка. Майко, какъвто хляба, то направи като истински. Много приятно. Бате. Аха. Стените се сменят. Добре, трябва ни бушон. Евентуално, нали, ако... Какво звуко? Чучо митко! О, тук има нещо червено, зелено си. Така, какво е в този прозорец ли? Какво е това? Тук нещо ми свети. Тук има някакъв грамофон. Бате, много приятно изглежда. Тая игричка за момента. Много ми харесва атмосферата. И тук, като се доближиме до прозореца и завалява, тук какво свети?
О, има пица, брат. Взимам я. Тук каквото и да натиснеш, нищо не става. Я запали. Трактора обаче си работи. Тие са направили някакви милионери там. Горивото го нямат за нищо. Така, сега тук имаме някакъв бутон, с който се пуска нещо и то е пуснато даже. Но изглежда сякаш този бутон не бачка. Така, сега. Някаква клетка имаме за големи пилета. Астрам. Кой труба? Така, добре. Това долу имаш някакви цветове. Синьо. Това е някакво червено и това ми направи впечатление. Синьо, червено и още нещо. Нали така? Синьо, червено и зелено. Т.е. червено, зелено и синьо. Има ли някакви червени, зелени и сини нещата? Или да звъня на ФБР и на Тялти Иван. Тук да проверява. Е, това е фикус. Е, това е фикуса на баба Телена, брат. Края стръм. Ето. И това е изгасна. Това е по-голям знак. Това не виждам аз. Кейп. Пали това. Постана. Да нямаме някакво видение. Има ли тук свещ на масата? Оу, добър шап. Добре, какъв филма тук е 1 без 25? Бата, много ме стръска това, като изгасна. И имам някакво усещане. Ще има... Ще изгасне в някакъв момент. И ще се появи някаква свиня. И ще трябва да падна. Нещо трябва да отворя тук. Бъдете с бълчица. Добре, а тук какво са? Числа? Да. Червено, зелено и синьо. Един так. Една лисичка. Четири брези. Мога да е четири. Мога да е едно. Че да видим.
нещо зелено. Някаква зелена картина има ли? Има ли изобщо нещо подобно? А тук мога ли да запалим ние? Трябва се според мен три неща, които си приличат. Лека реферче. Тук имаме някакво пиле. А. Тук кой е разфърлял, така ли бе? 1867. Мани нас трябва 3 часа. Свещ няма ли? Идеално. Я е така. Всеки път като светне някаква свеща се чува някакъв звук. За тук не трябва също нещо. Не сме влезнали още тук. Брат. Брат. Опа. Добре. О. Брат, ти сте мъртвени! Ти сте мъртвени! Така. Къде беше тази кутийка са? Не беше така, да? Снимка. Три. Това сигурно... Защо всичко се промени? Че да гледам? Бат, какво е това дел? Тая игра е най-добрата. Нещо ще стане ли тука при тази царевица? Едно, две, три, спира. Четири, доколко? Шест. Или аз трябва да влезна в филма. Добре, влизам. Какво става, аз те карам? Защо се чува някакво бебе? Защо се чува някакво бебе и аз съм се нападкал зверски или какво? Стегни се, стегни се! Извинземни, бат-бат-бат! Брат, много ми харесва това дело.
Какви си тия неща тук? Ало? Да бе, разбрах, че трябва да пусна тока. Престанете да ме притискате. Така, имаме тук тройка. И това е червената тройка. Може би... Да видим какви други разлики са се променили. Да сложим ли тази тройка? Така. Тук са някакви други лудници. Като пускане на тока ще правим ли? Тук да отворим нещо. Пастата за зъби да си взема. Нямаме ток. Запали се огъня между другото. Можем ли нещо да направим тук с него? Да се стопим на гащата. Стопляне на гащуци. Добре. Втория етаж ли бе? Това скърцане е много истинско. Какво се отразява? Там падам. Брат, стига съм гасил. Аз чат пат забравям, че сме в някаква симулация между другото. И тия манекени, не знам какъв е филма. Палим. Какво стана? Да, аз всеки път очаквам да стане нещо. Тия хапчета изглеждах, сега ще ги пием. Виждате ли, тук има някаква кръв. Защото като запалиме свещ, се чува някакъв звук. Шит. Нали знаете? Щом има гет... там... значи има причина. Което никак не е добре. Тук мога да отворим между другото. They're watching us. Извънземните, които ни отвличат, ни гледат. Добре, трябва ни някакъв ключ за тук, най-вероятно. И за тук. Дай да вземем радиатора и да се тръгнем. През прозореца. Фокусна. Тук има ли нещо, освен тази книга, която е навсякъде? Спихчава, брат. Нещо отвън става ли? Бате, нищо не виждам. Абе, така ли беше? Къде съм бе, мамо? Не объркам контролите нещо. Where are you, Jack? I'm falling apart. Oh, fuck. Не. Не. Ви сте стълбище тук. Тук се скривам.
Тук сигурни ли сте, че искаме да отиваме? Братастро! Къде сме? Нищо не виждам. Дайте ми някакъв сатър. И сте гледала по земята. Мале, този звук беше брутален. Какво става тук? Помощ. Драуър. Не ме пипайте. Тоест не става за тук помощ. Нищо не виждаме. Но нищо не виждаме. Всичко е много притеснително. Само не ми затваряш така прозорците и да ми гличат някакви неща. Какво става тук, бе? Главата на манекена я взим. И я нося. Да ме сложа ли какво? Не мога ли да му сложим? Тук ли нещо трябва да направим? Стол манекен, че не виждам нищо. Там е. Трябва да бягам ли? Искаш и глава? Всичко наред ли е? Кили ми, я се стегнете веднага. Ще мога ли си хол тук или... Пак сте из психопатяса ли всички? Отваряй тук този прозорец, не се прави на лут. Как ще излезна, бе? Ще почна да кръщя, бе. Ето следващия филм. Какво ми каза? Че не трябва да ходя по този път. Оу, какво става тук? Катастрофа. Брат, каква е тази игра? Кога ли търсим това бе? Кой това бе? Омага, това е дъщеря ни! Вие сериозно ли сте бе? Викай, къде си? Аре бе! Бе, кажи нещо. Тук има някаква статуя или какво е това? Някакво плашило, добре. Там нещо свети. Идвам. Ти с трактора? Мене ти извънземни ли са тук, бе, психопати? Я ми дай тоя фенер. Ма дори не разбирам защо ме питаш. Пускай го тоя фенер, батю. Аз с фенера с пъ. Blind them. Сега ще ги пръснат тия извънземни.
Остава. Време ми се такова, гипсирам се малко. Малко съм се стреснал. И малко се гипсира героя. Къде е дъщеря ми, войче? Бати царевици се... се наприли на царевици. Оттам ли? Тоест, това трябва да значи, че ми показвам къде е хора. Така ли ми разбира? Дайте ли ми? Много тихо стана, брат. Много тихо стана. Много тихо стана. Какъв то вятър са? Какво значи I shouldn't go this way? Истирал. А! Това не може да взема, няма ли да взема това? Митаци, какво правите тука, бе? Беги от тука, бе! Изчезвай! Къде е дъщеря ми? Пускай всички фенери! А, то е... Да. Това не е точно ескейп стая, е по-скоро... по-скоро преживяване. Бил съм аз. Бега тук, да. Бега тук, да. Да, много е яко, много е яко. Копче. Бил съм и аз супер яко експириенс. Да, бе, това е много тегло. Не знам какво да правя. Брат, да, много сме пили. Изчезвайте, лудаци, имитаци. Полудял сам, брат. Поставай, поставай, мамо. Мамо. Отвличат ли, бе? То секвенс с имитаците беше тегъв. Но готино дело. И вътре нещата, които бяха в самата игричка, бяха доста приятни. Така че ще видим, като излезне цялата, може да се метнем и да я видим. Но да, хареса ми. Within the unknown. Ако сте си скефили вие на това демо, цъкнете по едно лайкче, дизлайкче, разбира се, ако не ви е харесало. Между другото, Steam е пълен с всякакви демота, които са напълно безплатни, включително и това. Можете да влезете и вие да разцъкате. Чао-чао от мен, машини, и всичко най-най.